от мъжкото ни баскетболно първенство между отборите на Фикусота, Шумен и Плама Плевен. Знаете, първенството започна миналата седмица, събота и неделя си изиграха първите срещи и двата отбора стартираха с успех. Домакините от Фикусота успяха да надиграят вчера Химик Видин с 101 на 90, а гостите от Плама Плевен също се поздравиха с успех, но вече като гости в Разград те са надиграли Лудогорец с 78 на 57, а само след секунди двамата съдии на днешния матч, старши съдия Димитър Станчев и Николай Неделчев, ще дадат първия съдийски сигнал, а в момента виждате нещо, което сме свикнали да наблюдаваме от предаванията на националната ни телевизия, от NBA, шоуто на мажоретките на местния клуб. Ето и имената, на които днес ще разчитат двамата треньори. Борислав Миленков, старши треньора на Фикусота, със своя помощник Слави Матакиев, с номер 4 Даниел Димитров, 5 Пламен Дечев, 6 Любомир Георгиев, 7 Валентин Стаменов, 8 Пеню Нацкин, 9 Любомир Миорков, 10 Мартин Боянов, 11 Росен Мораров, 14 Илян Йорданов и 15 Стефан Радушев. Плама Плевен, четвърти номер Пламен Петров, 5 Петър Петров, 6 Валентин Вутев, 7 Калин Велчев, 8 Александър Александров, 9 Георги Кудрявцев, Ярослав Петков, 10 Петю Колев, 11 Георги Младенов, 12 Валерин Инов, 13 Цветан Антов е записан под номер 14, но той няма да играе днес. Ще ви разкажем малко по-късно защо. 15 номер Христимир Димитров, треньор на отбора Дарин Великов, помощник Тихомир Милев. Този матч ще коментираме заедно с колегата Камен Алипиев. Добър вечер и от мен. Аз веднага започвам с стартовите петиции на двата отбора. С номер 15 за Плама Плевен с топката Христимир Димитров, 12 Георги Младенов, 7 Калин Велчев, 4 капитана на отбора Пламен Петров и 5 Петър Петров. За Фикусота първи две точки отбеляза за Пламен Петров. А сега да ви кажа и стартовата петиция на Фикусота с номер 5 Пламен Дечев, с номер 4 Даниел Димитров, 9 Любомир Мьорков, 10 Мартин Боянов и 11 Росен Мораров, който в момента стреля към коша. Успява 2 на 2, 36 секунди са изминали от началото на среща. Интересно, обещаващо начало. Разбира се, отборът на Фикусота е един от съставите, които тази година ще играят решаваща роля в шампионата. В същото време знаем много добре съставът на Плама Плевен от няколко години с амбиции към златните медали от първенството. Все нещо не достига на този отбор. Струваме се, че тази година в лицето на Георги Младенов, който сега ще изпълни два наказателни удара. Всъщност само един, тъй като преди това беше зачетен коша, който той отбеляза и резултатът вече е 6 на 2. Плевенчани намериха играчът, който би могъл да им помогне за така мечтаните златни медали. А сега, след този кош на Росен Мораров, разликата е намалена 4 на 6. Високият 200 см, 32 годишен Мораров ще изпълни един наказателен удар. Мораров, втори сезон в отбора на Фикусота, преди това дълги години един от основните играчи на Дунав Русе. Той намали разликата само на една точка. Сега отново Плама в атака. Георги Младенов. Познатата стръв към коша. Проби, беше точен, отбеляза 8 на 5. Сега с топката е Пламен Дечев. Той също като Росен Мораров дойде след като беше играл дълго време в Русе и в Полша известно време. Сега неуспешна стрелба на капитана Пламен Петров. Бърза атака на Фикусота. Даниел Димитров е фаулиран от Георги Младенов. Първо нарушение на Георги Младенов. И ще изпълни два наказателни удара Димитров.
Мисля, че приятелите на баскетбола добре познават Даниел Димитров. Той дълго време игра в ЦСКА, миналия сезон изигра за Черно море Соди заедно с Любомир Мьорков и от тази година е в състава на Фикусота. Едно от най-добрите ни крила. Точен е при втория наказателен удар. Разликата е 2 точки, 6 на 8. Сега борба на Росен Мораров. И след това нарушение също на Росен, който спря по този начин бързата атака на отбора си и го лиши от възможност да изравни резултата. Струва ми се, че двамата съдии, Димитър Станчев и Николай Неделчев, хванаха здраво матча в ръцете си и няма да допуснат нервното напрежение, което лъхаше в първите няколко минути, да обхване състезателите. Сега нарушение в атака на Красимир Димитров. Разликата продължава да бъде 2 точки в полза на гостите от Плевен. 8 на 6 за Плама. Това нарушение беше след един доста артистичен площ на Росен Мораров, но така е. Играчите си просят по този начин фалове. Цар на това е и Георги Младенов. Сега Росен Мораров отново е точен. 3 точки извежда отбора си с 1 точка напред, 9 на 8. Росен е отбелязал от тези 9 точки 7. Пламен Петров, капитана на гостите, с топката Калин Велчев. Петров към другия съименника си, Пламен Петров, и ето, че капитана успя да порази коша. 10 на 9, отново точка преднина, този път за гостите. И сега едно интересно охрумване. Мораров не успя да намери Мьорков. Бързата контратака за върх Младенов, но той е фаулиран от Пламен Дечев. Георги Младенов отново на линията за изпълнение на наказателни удари. Успешно първо изпълнение на Младенов. Едва ли трябва да представяме този баскетболист, най-добрият играч в последните години за България. След двата успешни наказателни удара, 12 на 9, предимство от 3 точки за Плама Плевен. Мьорков сега от една позиция, която той често използва за стрелба, въпреки че е висок 210 см. Ето, че Мартин Боянов успя да порази коша на Плама и резултатът е изравнен. 12 на 12, възможност отново за Фикусота. Двамата съдии наистина много внимателно следят играта. Мартин Боянов дойде от Славия този сезон, след като беше там в продължение на година и половина. Видяхте преди малко какво направи, пребори се за топката, вкара тройка, сега тройка и на Даниел Димитров. И домакините повеждат с 3 точки, 15 на 12. Мисля, че днес ни очаква един доста интересен матч, в който нападателите ще играят решаваща роля и двата отбора не играят много добре в защита, затова предполагам, че ще видим много резултатен двубой. Сега първи 2 точки за Красимир Димитров. Обещах ви, уважаеми зрители, да ви разкажа защо няма да играе в днешния матч Цветан Антов, но ето, че нови 2 точки за Фикусота и резултатът е 18 на 14. Ще използвам това прекъсване, за да ви разкажа с няколко думи за отсъствието на Антов.
в петък на последната тренировка на Плама Плевен. Той е получил средно лека контузия, ако можем да кажем за някоя контузия, че може да бъде лека, на коляното на левия крак. След медицинска консултация се е установило, че Антов, звездата на Плама Плевен и един от най-добрите играчи в нашия шампионат, ще трябва да пропусне няколко срещи. Но треньора Дарин Великов е убеден, че Антов ще влезе в следващите двубои на Плама Плевен, въпреки че се притеснява от днешното му отсъствие, дали няма да се отрази на играта на Плама. И отново Георги Младенов на линията за изпълнение на наказателни удари. Нищо не може да смути този играч. Струва ми се дори, че подобно на Христо Стоичков, самият той неведнъж е заявявал, че когато го освиркват, дори играе далеч по-добре. Ето и сега никакви проблеми. Резултатът е изравнен 17 на 17. 4 минути и 30 секунди от началото на срещата. Георги е на път към поредните си 30 точки, дори може би и повече. За 4 минути и половина вече има 10 точки. Сега не успя атаката на Фикусота. Отново Плама в нападение. Не можаха да организират бърза атака, но сега добър пас на Калин Велчев. Той намери сам под коша Крисимир Димитров и той извежда отбора си напред с 2 точки. 19 на 17. С топката сега е Пламен Дечев. Мартин Боянов. Мартин ще има днес много трудна задача да опази Георги Младенов. Това е, знаете, практически невъзможно. Росен Морадов изравнява актива си с този на Георги Младенов и също има вече 10 точки. Сега добър пробив на Крисимир Димитров. Не можа Любомир Мьорков да го парира. Силни минути за младия Крисимир Димитров. Точка за точка върви този матч, поне до момента 5 минути и 30 секунди от неговото начало. 22 на 21 в полза на Фикусота. Георги Младенов сега с топката. Отново Крисимир Димитров. Наистина много полезен в изминалите до сега 5 минути и 45 секунди. 20 годишен е Крисимир Димитров, висок 195 см, но играе с завидно самочувствие. Никакво притеснение до момента от противниковите защитници. Мораров. Крисимир престоя година и половина на пейката на ЦСКА, докато беше в казармата, но сега в Плевен Дарин Великов му дава шанс и той се старае да го оправдае с добрата си игра. Мартин Боянов кара преди малко, сега Петър Петров изгуби топката. И докато се чудеше дали съдията няма да свирне фаул, топката овладяха жълтите от Фикусота. И сега пореден опит за тройка, този път неуспешен на Даниел Димитров. И аут, топка за Плама. Между другото, когато в началото на нашия коментар казах, че имам известни опасения от сблъсъци в днешната среща, те идват до някъде и от силно раздуханата история около скандала между Георги Младенов и Даниел Димитров. Знаете, в срещата на националния ни отбор срещу Франция в Шоле преди 2 седмици е имало някакъв словесен конфликт между двамата. Те наистина не си говорят, но струва ми се, че и двамата са достатъчно големи играчи, за да потърсят някаква физическа разправия. 26 на 23 в полза на Фикусота. И ето, че Крисимир Димитров изравнява 26 на 26. Продължава да защитава добрите думи, които казахме за него. До сега той напълно ги заслужава. До този момент има 9 точки, а сега тройка на Даниел Димитров, когато се зачита лично нарушение
на Калин Велчев и един наказателен удар ще изпълни Даниел. Отбора на Плама до сега има 5 отборни лични нарушения, докато Фикусота има само 3. Точен е Даниел. 11 точки има до този момент Даниел Димитров. Сега Георги Младенов. Също в един опит да се изпроси фаул, както стана преди малко дума и за акцията на Мораров. Сега сполучлива атака на Пламен Дечев и едноминутно прекъсване в полза за Пламен Плевен. 6 точки стана разликата в полза на домакините и естествено Дарин Великов веднага взима мерки. А в залата продължава големия купон с мажоретките на Фикусота. И нещо любопитно, което споделиха треньорите на Фикусота, Борислав Миленков и Слави Матакиев, за тези момичета, които сега виждате, уважаеми зрители. Те тренират от 3 седмици по 2 пъти на ден, след като са разбрали, че този матч ще се показва по националната ни телевизия. Явно тренировките са дали резултат. Да, повиши се настроението в залата. Трябва да има такива неща. Спорта трябва да бъде наистина едно представление, което да се превръща и да създава удоволствие за зрителите. А днес те са изпълнили зала Младост. Дори на входа има доста правостоящи. Сега първо лично нарушение на Любомир Амьорков. Ако мога да кажа нещо за Любомир Амьорков, освен че е един от най-добрите ни центрове, той е един от най-етичните състезатели, така че не трябва да се изненадаме, че играч като него прави много малко лични нарушения и докато споделях впечатленията си за Амьорков, Фикусота завърши успешно бързата атака. 34 на 28 след 2 точки, които върна веднага Георги Младенов. 12 точки за Георги Младенов до момента и 13 за Даниел Димитров. Много силни минути на този играч. Сега чадър на Петър Петров. Много Младенов е в акция, 2 души срещу него. Калин Велчев получава. Видим. Двоен заслон, опит да се освободи Георги Младенов. Той се измъкна от опеката на Боянов. И беше точен. 34 на 31 е вече резултата в полза на Фикусота. Всички отбори, срещу които играе Георги Младенов, знаят, че когато той тръгне да атакува коша, много рядко ще пропусне и затова треньорите търсят сериозно противодействие, понякога залепят защитник до него, който да не се отделя. Но, както видяхте и преди малко, Георги е изключително техничен играч. Съумява да преодолява много често тези защитници, въпреки че сега в атаката преди секунди пропусна да реализира. 34 на 31 в полза на Фикусота. 9 минути и 33 секунди от началото на двубоя. Великолепен пас на Любомир Амьорков към Мартин Боянов. 36 на 31. 5 точки предимство за домакините от Фикусота. Интересен отбор са Фикусота. След като преди 2 сезона те играха в Б група, миналата година завършиха 7-ми в националния ни шампионата. Тази година, благодарение на добрата селекция, която направиха, успяха да привлекат 4 много добри, много класни играчи. Те вече са между кандидатите
за разпределение на медалите. Между другото, Фикусота разполага и с един от най-щедрите спонсори. Президент на клуба е Краси Кюркчиев, който от 3 години оказва всякаква помощ на този отбор и естествено резултатите не закъсняха. 36 на 33 в полза на Фикусота. Сега топка отстрани за Плама. Аз очаквах, че ще бъдат изпълнени 2 наказателни удара, защото беше спрян бърз пробив на Плама, но все пак решението на съдиите е такова. Сега Георги Младенов пропусна от коша. Пламен Дечев овладя тази топка, но е стъпил на крайната линия. Тази грешка веднага беше наказана. Калин Велчев вкарва топката в игра. Георги Младенов отново оставен сам. Резултат на добър заслон на неговите съотборници. Не успява обаче да вкара. Сега индивидуална акция на Даниел Димитров. Той предпочете да подаде на Боянов. Отново Даниел Димитров в акция. Чудесно с лявата ръка. Завърши той пробива си. Малко нервно започна Даниел този матч, но постепенно се оттърси от това и естествено сковаността от първите минути сега вече е доста по-различно. Той се превръща в играчът, който създава най-много проблеми за защитата на Плама. Първи опит за стрелба към коша на Калин Велчев, сполучлив. 38 на 35. Ще има двубой днес между Георги Младенов и Даниел Димитров в надвкарването и двамата до този момент имат по 15 точки. Сега Даниел отново атакува и е фаулиран от Калин Велчев. Второ нарушение на плевенския гард. Успя да надхитри своят защитник Даниел. Калин Велчев се подаде на финта му, естествено не закъсня сигнала на съдията за нарушението. Сега опит на Мьорков за ветроловидна стрелба не успя, въпреки че той е един от специалистите на тази стрелба. Бързата атака за сметка на това на Плама беше ефективна и вече разликата отново е само една точка в полза на Фикусота. 38 на 37. Грешен пас сега и ето, че втория опит на Калин Велчев за атака на коша е сполучлив. Точка преднина за Плама. 39 на 38 и прекъсване. Атака отново на домакините. Този път тя не е сполучлива, но Любомир Мьорков овладя топката и той изпусна. Красимир Димитров печели втората си борба. И сега Георги Младенов. Сполучлива добавка на Пламен Петров. След като си поиграха малко на волейбол под коша, баскетболистите на Плама реализираха 41 на 38, нови 2 точки. Този път след перфектния пас на Младенов, атаката завърши Петър Петров. 43 на 38, 12 минути и 32 секунди са изминани от началото на срещата. Борислав Миленков подготвя смяна. Пеньо Нацкин загрява покрай страничната линия. Струва ми се, че той не е доволен, поне до момента, от Мьорков. Любо, след като вчера е бил най-резултатен за своя отбор в двобоя срещу Химик Видин, днес не е убедителен. Не ето тази смяна. В игра Пеньо Нацкин, централен нападател също, висок 200 см, 23 годишен. Пеньо е един от най-добрите ни борци под кошовете. Сега също помогна на отбора си при тази ситуация, за да владее топката в нови 30 секунди. Даниел Димитров не успя.
Сега едно недоразумение между Георги Младенов и Петър Петров. Отново топка за Фикусота. Тя ще бъде вкарана в игра от Мартин Боянов. Пламен Дечев сега с топката. Отново същата ситуация. Този път Пламен Дечев е недоволен от паса на Мартин Боянов и атака на Плама Племен. Калин Велчев към Пламен Петров. Георги Младенов се опитва да се измъкне през един двоен заслон. Не успя, сега крачки на Калин Велчев. Много грешки направиха в последните една-две минути двата отбора. Но пък ние отдавна не сме виждали толкова резултатен матч. Само за 13 минути са вкарали 43 точки баскетболистите на Плама. Сега лично нарушение на Георги Младенов. Второ, седмо за отбора на Плама. Седем нарушения, знаете. Това означава, че след седмото нарушение всяко друго се изпълнява. С два наказателни удара се наказва всяко нарушение. Не успяха сега при атаката си домакините. Въпреки че Фикусота има предимство в височината, особено на централните нападатели, поне до момента те не го реализират. Видяхте преди малко как Мураров не успя в близост до коша. А ето сега Георги Младенов, сякаш за да илюстрира моите думи, овладя тази топка въпреки обкръжението на трима играчи в жълто и реализира за Плама. 45 на 38, 14 минути и 7 секунди. Още една смяна в отбора на Фикусота. Излезе играчът с номер 10 Мартин Боянов. На негово място с номер 14 Илиян Йорданов. Илиян Йорданов, който беше привлечен тази година от Лудогорец Разград. След като миналата година стана втори в класацията за най-добри реализатори на нашето първенство. Сега Калин Велчев опита атака, отказа се обаче, като видя, че е доста гъсто под коша на Фикусота. Георги Младенов, за него няма никакви пречки. 19 точки от този момент за Георги. Струва ми се, че до момента тактически играта на Фикусота срещу Георги Младенов може да претърпи промени. Съотборниците на Георги събират около себе си играчите в жълто и оттам насетне за Младенов не оставя никакви проблеми, когато се окаже сам срещу защитник. Съотборниците му работят за него. Видяхме, че треньора Дарин Великов веднага е направил комбинации, които да освобождават Георги с двойни заслони. Той остава сам. Много е трудно да се пази Георги. Почти няма играч на нашото първенство, който би се справил с тази тежка задача. Аз лично се сещам само за Любомир Минчев и може би Владимир Димитров от Компакт. За да се върнем отново на игрището. Калин Велчев е с топката. Сега Крисимир Димитров опитва атака. Успешна. 11 точки за Крисимир. 49 на 42 за отбора на Плама. И още едно интересно прегрупиране забелязвам в отбора на Плама. Георги Младенов след няколко си успешни атаки. Сега пък той събира около себе си по двама играчи в жълто. Това дава възможност, особено на Калин Велчев, да намира пролуки в защитата на Фикусота. И оттам тази разлика от 7 точки, която натрупаха в последните 5 минути баскетболистите на Плама, успява да се задържи. Борислав Миленков върна в игра Любомир Мьорков сега. Извади Росен Мураров, който в началото започна много убедително, но в последните минути се позагуби. Просто трябва наистина високите играчи на Фикусота да поемат малко повече отговорност в нападение, за да донесат повече точки и борби под коша. Те се загубиха и Любомир Мьорков и Росен Мураров се загубиха от началото на срещата. Люба Мьорков дори не е отбелязал нито една точка до този момент. Сега първо нарушение на Илиян Йорданов.
Между другото, Илиян Йорданов се е залепил за Георги Младенов като гербова марка и го преследва навсякъде. И след като Мартин Боянов не успя да го спре, сега може би Борислав Миленков ще опита с този хоп. Виждате обаче, че за Георги няма никакви пречки. 21 точки до този момент има Георги Младенов. Досещате се, че той е най-резултатният баскетболист в този матч до този момент. По петите го преследва Даниел Димитров с 17 точки. И сега възможност за Мьорков. Отново топката се поразходи по ринга. Отново възможност за Мьорков. Известно колебание кога да атакува коша. Все пак даде възможност на Велчев да го фаулира. И сега Мьорков ще изпълни от линията за наказателни удари. Понатъжаха с нарушението баскетболистите на Плама. Вече двама души имат по 3 фаула. Калин Велчев и Петър Петров. Това ще ви създаде проблеми, може би, през второто по време на Дарин Великов. Разписа се и Лило Мьорков. Първа точка за него днес. Наистина длъжник до сега на съотборниците е Любо. С тази единствена точка, която постигна от наказателен удар. Ето обаче, че Пламен Дечев реализира тройка. 48-51 е резултата в полза на гостите от Плама. Пламен е брат на капитана на Славия Тони Дечев. Една от 4-те двойки брати в българския шампионат. Сега Даниел Димитров е фаулиран от Калин Велчев. Аз лично се съмнявам в стойността на това нарушение. Четвърти фаул на плевенския гард. И веднага проблем за Дарин Великов, който взима едноминутно прекъсване. Второ за него за по време. Шоуто продължава в зала Младост. Аз ще продължа за мисълта си за братята, които играят в български отбори. В Черноморец са братята Георгиеви, в Сливен братята Зехиреви. За Тони Дечев и брат му Пламен вече стана дума. И четвъртата двойка брати са Владимир Димитров от Компакт и брат му Ивайло, който играе в ЦСК. Сега край на прекъсването. Даниел Димитров на линията за изпълнение на наказателни удари и възможност за домакините от Фикосота да намалят разликата само на една точка. Даниел е точен, 20 точки за него до този момент. И с тази се изравняват с Георги Младенов. 21 имат и двамата. Резултатът е 50-51. Малко повече от 3 минути до края на първото полувреме. Сега Георги беше фаулиран от Илиян Йорданов. Второ нарушение на Йорданов. И два наказателни удара за Георги Младенов и Плама Плевен. Интересно наистина се развиват нещата тук в зала Младост. Успяха в последните 1-2 минути домакините да стопят разликата само на една точка. Сега след успешния наказателен удар на Георги Младенов тя нарасна на 2, вече на 3, 53-50 за Плама Плевен. Но наистина интригата в този матч, поне до момента, се поддържа. Едва ли можем да предскажем как ще завърши той. Георги Младенов, възможност за бърза контратака на Плама. Пламен Петров не успя от зоната за трите точки и спорна топка. За нея ще скачат Петър Петров за Плама и Пеньо Нацкин. Дарин Великов направи една смяна след прекъсването, извади натъжалия с налични нарушения Калин Велчев
и пусна на негово място центъра Валентин Вутев с номер 6. Интересно кой ще надскочи, кой ще скочи по-високо. И двамата са по 200 см високи. Успяха все пак да се ориентират за топката по-добре играчите в синьо. Георги Младенов с топката. Пламен Петров в очакване да чуе съдийски сигнал даде възможност на Фикусота за бърза контратака, но едно двоумение в подкошието на Илиян Йорданов пък доведе до крачки и отново Георги Младенов с топката. Може би Даниел Димитров трябваше да атакува сам Коше, защото Илиян остана лице в лице с Валентин Вутев, който е доста по-висок от него. Сега четвърто нарушение и на Петър Петров. Проблемите пред Дарин Великов се увеличават, въпреки че отбора му води в резултата. Наистина Петър Петров доста натежава за отбора си с това четвърто лично нарушение. Сигурно е, че в вторите 20 минути Дарин Великов ще го ползва по-малко, за да може да го запази за края на двобоя, който поне до момента не предполага чия ще бъде радостта в края. 52 на 53 точка предимство за Плама. Георги Младенов отново с топката, естествено срещу него Йорданов. Сега Петров, отново Георги Младенов, чудесен финт. И за съжаление този път, за съжаление на Георги Младенов естествено, топката отскочи от ринга. А в битката за тази търкаляща се топка предимство на играчите в жълто. Сега Дечев ще изнесе топката. Димитър Станчев повярва на уверенията на публиката, че играч на Плама е изкарал топката до фаут и сега след тази атака тройка на Даниел Димитров. Публиката е на крака, защото резултатът е 55 на 53 в полза на Фикусота. Остават минута и 42 секунди до края на първото полувреме. Георги Младенов отново на линията за изпълнение на наказателни удари. Продължава двубоя на вкървачите. Даниел Димитров след тройката си има 24, Георги 23 точки, сега се изравниха. И с това успешно изпълнение Георги накара публиката да затихне. ...55 на 55 минута и 42 секунди до края на първото полувреме. Дечев. Даниел Димитров. Успя все пак да намери пролука и да подаде към съотборници. И нова тройка на Дечев. 58 на 55 за Фикусота. Минута и 20 секунди остават до края на първото полувреме. Георги Младенов за топката. Убедителна игра на Пламен Дечев в последните минути. 15 точки има до този момент той. Сега да видим Петър Петров. Добра негова индивидуална акция. Петър Пипан Петров, както доскоро беше наричан, или Скоти от приятелите на баскетбола в Плевен. Той самия обаче каза, че вече не бил Скоти, а Шон Кемп. Да видим дали днес ще направи нещо, за да ни подскаже приликата с този великолепен играч от NBA. Сега Георги Младенов към капитана Пламен Петров. Той е точен. 8 точки има до този момент Пламен. 59 на 58 за отбора на Плама. 40 секунди остават до края на полувремето. ...29 секунди до края. Сигурно е, че играчите на Фикусота ще разиграват до последните 5-6 секунди. Тогава ще търсят атака на Коша. Това подсказва отстрани и Борислав Миленков. Точно за това и продължителното тупкане на топката от Пламен Дечев. Не бързат. Даниел Димитров пресича, остана. Даниел Димитров.
Добър пас към Йорданов. Пробив. Не успя Йорданов. 6 секунди до края. Георги Младенов опитва 2 секунди. Опити на Даниел Димитров. 59 на 58 в полза на Плама. След време, уважаеми зрители на баскетболната среща в Икосота Плама Плевен, която ви показваме директно от зала Младост в Шумен. Ще използвам тези секунди, които остават до съдийския сигнал на тези втори 20 минути за един кратък разговор с президента на баскетболния клуб на Икосота. Той е до мен, Красен Кюркчиев. Добър вечер на зрителите на Ефир 2. Надявам се, че се забавляват приятно. Господин Кюркчиев, вие сте само на 28 години, но амбициите на отбора поехте го преди 3 години в Б група, миналата година седми, сега кандидати за медалите. Да, това е така и аз много се радвам, че се върви с все пак някакъв темп на развитие, макар че искам да кажа, че в всички случаи не търсиме някакъв много бърз успех. Искаме да изградим един много хубав отбор с традиции. Искаме баскетбола да стане нещо популярно, много популярно в този град. Между другото, това, което правите, зрителите имаха възможност да наблюдават и тези момичета, които всяка пауза създаваха настроение и играта на отбора показва, че наистина го постигате за момента. Откъде този интерес у вас към играта? Доколкото разбрах, имали сте странен спортен интерес в тениса на маса. Да, играх тенис на маса. Бих могъл да кажа непрофесионално. Но за баскетбола ми харесва много отдавна и като дете просто не съм имал възможност да тренирам професионално. Нямаше такива школи, поне в градчето, където живеех аз. Баскетбола просто е много красива игра и мисля, че и зрителите сами се убеждават в това, което виждат. Направихте една от най-добрите селекции тази година, привлякохте 4 нови играчи и естествено всичко това се отразява на имиджа на отбора. Самия вие какви амбиции имате за отбора? Местите ли се в политиката на треньора? Бих казал, че политиката е една и треньори и ръководство я следват. Искаме отбора да се класира в тройката или в четворката, поне за плейофите. Аз се надявам, че ще играем на финал тази година. Това звучи много добре, защото сигурен съм, ще подклажда амбициите и на останалите срещу вашия отбор. Ние ще показваме доста срещи на Икосота, естествено на останалите 3 от голямата четворка, както така нарекахме съставите на Плама, на Компакт Димитровград, на Славия София и на Икосота. Всъщност, след като поехте отбора преди 3 години, сега самия вие убеден ли сте, че наистина имате реални шансове за тези медали, за които споменахте, или ще продължавате да отделяте още средства, за да подобрите селекцията и отбора? Селекцията наистина е много зависима от средствата, които се отделят. Аз мисля, че имаме една добра селекция за България, но нашите амбиции, говоря не в близко бъдеще, за да направим европейски отбор, тогава ще трябва и още, разбира се, пари за селекция, може би още други играчи, да привлечем от чужбина. Но да дава Господ фирмата да върви добре, за сега тя крепи отбора и за напред, надявам се, ще го укрепи все така. Няма ли да потърсите играчи от чужбина? За сега не са ни необходими. Може би за до година, но за тази година мисля, че това, с което разполагаме, като се изключи заболяването на гарда Евгений Йосифов, който за съжаление не може да участва в тази среща, той имаше операция. Само този пост за момента ни е слаб, но мисля, че отбора е много добре. Аз ви благодаря за това първо участие пред микрофона на българската телевизия и се радвам, че има хора като вас, които помагат безкористно, бих казал, на този спорт да върви напред. Много ви благодаря. И така, минути преди да започне второто полувреме, уважаеми зрители. 59 на 58 след първите 20 минути на срещата.
Фикусот Плама. Интересен двобой, в който нито един от двата отбора не успя да наложи предимството си. В първото полувреме очерта си и още един много интересен двобой между реализаторите на двата състава. Георги Младенов, играчът с номер 12 за Плама, е отбелязал 25 точки. От страна на Фикусота с 24 точки е Даниел Димитров. Така че наистина предстоят ни още 20 интересни, емоционални, бих казал, резултатни минути. Да се надяваме, че и атмосферата, която е създадена тук в зала Младост, чудесна до момента, доброто съдейство на Димитър Станчев и Николай Неделчев ще направят този матч наистина един баскетболен празник. Аз си мисля, че ако продължат да вкарват по този начин двата отбора, господин Кюркчиев трябва да купува нови мрежички, защото има риск да се скъсат. Камене, ти се разходи до съдийската маса, взе и данните за това кой колко точки е отбелязал в първото. Да, единствената разлика... Аз казах за Георги Младенов и Даниел Димитров, че имат естествено най-много за своите състави. Единствената разлика в това, което ти си казал и това, което аз видях на съдийската маса, е, че Даниел Димитров има 2 точки повече, 26. Това наказателни удара ние сме пропуснали да му отбележим. От неговия отбор следващия по резултатност е Пламен Дечев с 15, Росен Мораров има 11 и Мартин Боянов има 6 точки. Георги Младенов, както ти си казал, вече 25, Пламен Петров и Петър Петров и двамата по 8, Калин Велчев 4 и Хрисимир Димитров 14 точки. Чудесно по време изигра Хрисимир. Добрите ни думи за него са напълно заслужени за сега. За разлика от матча между Славия и Компакт, който показахме в петък, днес се вкарва много повече. 65 на 63 завърши той, а сега виждате, че двата отбора са вкарали поблизо 60 точки само за едно полувреме. Това не е добре, не говори добре в никакъв случай за техните защити, но пък от друга страна е по-добре за шоуто. Да, наистина публиката не скучае в залата и тъй като ти заговори за защита, това е проблем на треньорите. Да представим с няколко думи треньорските двойки. Старши треньор на Фикусота е Борислав Миленков. Казах ви вече, уважаеми зрители, негов помощник е Слави Матакиев. Двамата имаха шанса да бъдат заедно преди няколко години в Португалия. От сезон и половина са начало на този интересен провинциален отбор, докато от другата страна старши треньор на Плама Плевен е Дарин Великов, а негов помощник Тихомир Милев. Също една интересна двойка. Двамата бяха съотборници в състава на Спартак на Плама Плевен, преди това на Спартак Плевен. И естествено сега много добре се допълват на треньорския мостик и добре направляват отбора си. Хубаво, че те са свързани с отбора от доста време и просто това не е само една професия за тях. Това е, може би, дори смисъла на живота този отбор. Видяхте, уважаеми зрители, преди секунди изписани имената на играчите, които използват в днешния матч. Треньорите за Фикусота: Даниел Димитров с номер 4, Пламен Дечев 5, Любомир Георгиев 6, Валентин Стаменов 7, Пен Юнацки на 8, Любомир Амярков 9, Мартин Боянов 10, 11 Росен Мораров, 14 Илиян Йорданов и 15 Стефан Радушев. Отсъства, както каза и президента на Фикусота на баскетболния клуб Красен Кюркчиев, Евгений Йосифов. За Плама Плевен с номер 4 Пламен Петров 5, Петър Петров 6, Валентин Вутев, Калин Велчев с 7, Александър Александров 8, Георги Кудрявцев 9, Ярослав Петков 10, Петю Колев 11, Георги Младенов 12, Валерий Нинов 13, Цветан Антов 14, той не участва в този двобой, и Красимир Димитров 15. Начало на вторите 20 минути. Топка за Фикусота.
И треньорът на Фикусота Борислав Миленков вкара и тримата си високи баскетболисти в началото на второто полувреме. Росен Мораров, Любо Амьорков и Пеньо Нацкин. Има резон да направи това. Куца му борбата под коша. Сега първо лично нарушение на Валентин Вутев. Отново голяма въздишка в залата от публиката и от Любомир Амьорков. Днеска няма шанс. Той в стрелбата до сега има само една отбелязана точка и тя беше в последните минути на първото полувреме. При това от наказателен удар. Ето, че и сега не успя. Надявам се, че няма да го урочасваме. Има още 20 минути, за да почне да вкарва. И след втория успешен наказателен удар на Амьорков, равенство в резултата 59 на 59. Георги Младенов. Добър пробив и разбира се, след като не успя да стреля, той беше фаулиран. Само по такъв начин може да се спре играч като Младенов. Бе фаулиран от Пеньо Нацкин. А Георги Младенов застава на линията за изпълнение на наказателни удари. Публиката притихва вече, когато той застава там. Но ето, че отново дюдюкане и свирки, но те не пречат на Георги. Спокойно можем да кажем, че той е нещо като терминатор в играта между двата коши у нас. Безпощаден е. 27 точки до сега има Георги. 61 на 59 резултата в полза на Плана. Росен Мораров. С вкарването в игра на тримата си високи играчи, Мораров, Амьорков и Нацкин, Миленков, старши треньора на Фикусота, търси предимство в подкошето, но до момента това не се реализира от неговите състезатели. Не намират начин да си подадат помежду си. Бързата контратака на Плама завърши успешно и 63 на 59. Великолепно сега Петър Петров открадна една топка и завърши с нови две точки. 65 на 59. 6 точки предимство за Плама. Росен Мораров сега намалява разликата. 13 точки има Росен до този момент. Сякаш чувствайки предимството на Фикусота в височината, баскетболистите в синьо се събират по-плътно в подкошето и по този начин карат високите централни нападатели на Фикусота да търсят стрелба от средно разстояние, а тя до този момент не е толкова успешна. Единствен Мораров успява. И най-после аплодисменти за отбелязаните две точки от игра на Амьорков. 63 на 67. Ако Амьорков успее да намери играта си, сигурен съм, че доста проблеми ще имат играчите в синьо, но поне до момента те намират добро противодействие срещу него. Ето сега виждате как отскочилата топка отново бе овладяна от състезателите на Плама и най-после Амьорков, след като овладя топката, Мораров сега опитва стрелба от трите точки, неуспешно. Георги Младенов. Успокоиха играта плевенчани. Георги Младенов показва с вдигната ръка комбинация номер 2. Сигурно е, че каквато и да е комбинацията, в крайна сметка той ще завърши атаката и ето. Завърши, но коша не се зачете, тъй като това стана след редовните 30 секунди, на които отбора има право за атака на коша. И сега поредна възможност за Фикусота да намали разликата в резултата, която в момента е 4 точки в полза на Плана. 67 на 63. Даниел Димитров в акция.
28 точки за Даниел на този момент. Заслужени аплодисменти за изпълнението на Даниел с неудобната лява ръка. Въпреки двамата защитници срещу себе си успя да реализира. А отново нарушението е срещу Георги Младенов. Не се умяват до момента да намерят противодействие срещу Младенов баскетболистите на Фикусота. Няколко състезатели се смениха срещу него, но нищо не помогна, нищо не можа да спре неговия устрем към коша. И естествено Георги Младенов ниже, точка след точка за Плама. 31 са те до този момент. Какво ли ще стане? Остават още 16 минути до края на матча. Ще се умеят ли най-после да го спрат? Сега Даниел Димитров не успя. Валентин Вутев се пребори за топката. Валентин Вутев от 2 седмици вече е и баща. Роди му се син, който се казва Денис. Може би Денис Родман. Защо не? Най-добрият борец под кошевата в NBA. Георги Младенов отново търси добра позиция. Намери я и 71 на 65. 6 точки предимство за Плама. 4 минути и 33 секунди са изминали от началото на срещата. Отново не намериха най-верния път високите центрове на Фикусота. Все пак има шанс да владее топката домакините след тази спорна топка, за която ще скачат Пеньо Нацкин и Валентин Вутев. Само 2 см е по-висок Вутев, но ето, че те се оказаха достатъчни, за да овладее тази топка. Отново Плама в атака. Георги Младенов. Георги е следван неотлъчно от Пламен Дечев, но наистина е много трудно да бъде опазен. След като Калин Велчев направи 4 лични нарушения, Георги Младенов се качи на върха, играе като така наречения point guard, гард на върха, плеймейкър. Но това не му пречи да ниже кош след кош. Несполучлив опит за добавка на Валентин Вутев, борба на Пеньо Нацкин и нарушение на Петър Петров. Четвърти фаул за него. И сега вече и пети фаул на Петър Петров. Свирен много бързо от съдията Николай Неделчев. Той ще седне на пейката. Ще бъде заменен от Ярослав Петков. Наистина оказа се печеливша до момента тактиката на Борислав Миленков да използва тримата си високи централни нападатели. Като резултат е точно това излизане на Петър Петров. Мьорков става все по-активен и все по-точен за отбора си. Дарин Великов промени решението си, няма да пусне център. Връща в игра Калин Велчев, който също много трябва да внимава, тъй като и той има 4 лични нарушения. А до края на матча остават 14 минути и 33 секунди, а Мьорков ще изпълни от линията за наказателни удари. Не успява Мьорков. 71 на 67. 4 точки преднина за Плама. Калин Велчев към Пламен Петров. Второ нарушение на Росен Мураров. Трето за отбора за полувремето. Георги продължава
да атакува непрекъснато коша. Сега е фаулиран Пламен Дечев, трети фаул за Пламен Дечев. И възможност за Георги да увеличи актива си, който и без това вече е доста солиден. 33 точки има Георги до момента. Георги сам се оправи мрежичката, която се беше увила около ринга с още едно сполучливо изпълнение, а сега записа поредните 2 точки в актива си и за отбора си. 73 на 67. Амьорков. Сега хитро Валентин Вутев му бръкна зад гърба и отне топката. Калин Велчев с топката. Пламен Петров. Имаше възможност да намери Велчев, не му подаде. И ето, че при тази атака Красимир Димитров е настъпил в страничната линия. Топка за играчите в жълто. Пламнаха някакви искри между Росен Мораров и Валентин Вутев при предишната атака. Сбутаха се здраво. Да се надяваме, че проблема беше разрешен с размяната на лакти. И сега Мораров опитва мерника си и все пак Нацкин успя да овладее тази топка, но я подаде право в ръцете на Пламен Петров. И след неговата асистенция Калин Велчев увеличава преднината на отбора си на 8 точки, 67 на 75. И отново топка за Пламен. Струва ми се, че сега е момента Борислав Миленков, ако иска да не загуби този матч, да вземе прекъсване, тъй като доста се изнервиха играчите в жълто. Много станаха техните грешки. А и за пореден път високите Амьорков, Нацкин и Мораров показаха, че не могат да намерят място под коша. Росен се опита да занесе Валю Вутев на някъде, не успя. Постигна само третата си лично нарушение. Двама души имаше около Георги Младенов. Той не се притеснява от това, но пропусна. Всички знаем, че той е добър артист. Надявам се, че сега му няма нищо. След този сблъсък ще умира Мьорков. Все пак да, съдията трябва да вземе от сега изпо прекъсване. Борислав Миленков използва това прекъсване, за да направи смяна. Вкара в игра Илиян Йорданов. А в момента разликата е най-голяма в полза на Плама. 75 на 67, 8 точки. И сега грешка на Георги Младенов. Дечев с топката. Нескопосано игра с топката Пеньо Нацкин и отново възможност за Плама. Калин Велчев. Пламен Петров. Красимир Димитров е точен. Нови 2 точки за него. 18 точки има Красимир до този момент. 10 точки е преднината на Плама. 8 минути са изминали от началото на второто полувреме. Даниел Димитров опитва много трудно изпълнение, но е фаулиран от Валентин Вутев. Второ нарушение на Вутев. Все пак Дарин Великов, треньора на Плама, е спокоен. Това е второто нарушение на Валентин Вутев.
но Даниел Димитров не пропуска. 68 на 77. Но не успя при второто изпълнение. Все пак беше най-съобразителен, успя да овладее отскочилата топка и да реализира сам атаката. 2 точки за Фикусота, 70 на 77, 79 на 70 след успешния пробив на Калин Велчев. Не успяват в защита да неутрализират противниците си баскетболистите на Фикусота. Сега Пламен Дечев не успя и при опита си за тройка. Борба на Георги Младенов и атака за Плама. Стопката и Калин Велчев. Виждам, че треньора на Фикусота Борислав Миленков отиде до съдийската маса и показва се жест, че иска прекъсване. Явно той ще подскаже на Амьорков, на Мораров, на Нацкин, че трябва да бъдат по-близо в подкошието, а не да търсят стрелба отвън. Край на прекъсването. Топка за Фикусота. 70 на 79. 9 точки преднина за Плама Плевен. Остават 11 минути до края на този двубой. Амьорков сега получи добър пас и нарушение естествено в нападение. Амьорков просто с бодичек. Един хокеен прием елиминира Вутев, но това не остана скрито от съдиите. 79 на 70. Георги Младенов. Този път неуспешна стрелба на Младенов. Нова възможност за домакините да намалят разликата. Може би този път ще успеят. Сега Илиян Йорданов се опитва да се освободи. Да, освободи се, получи топката. Сега е срещу Валентин Вутев. Подава към Любо Амьорков. Любо Амьорков като че ли се отпуши вече. Натрупа 8 точки. Калин Велчев сега на традиционното си място на върха на атаката на Плама. Подаде към Георги Младенов. Плътно охраняван от Пламен Дечев. Пламен му изби топката и сега тя ще бъде вкарана в игра отстрани. Отново Калин Велчев към капитана Пламен Петров. Париран чисто от Нацкин. Той се поколеба, защото от съдийската маса се чу сигнал. Не можа да стане бързата атака на Фикусота. Так си смутено играта в нападение баскетболистите от Шумен през второто полувреме. Ето виждате къде се е изтеглил Любомир Амьорков, но Даниел Димитров реализира от зоната за трите точки. 75 на 79. Отново оживление в залата. Публиката сякаш чакаше една такава проява на своите, за да стане на крака, но Георги Младенов набързо тушира настроението. 81 на 75. 6 точки предимство за Плама Плевен. Отново Даниел Димитров ще атакува. Отново успешно. 36 точки има Даниел до този момент. Преднината на Плама е 4 точки. Нищо не е решено още в този матч. Много стилен матч и на Даниел Димитров и на Георги Младенов, но ако домакините искат да стигнат до успешен финал, по някакъв начин трябва да се активизират Амьорков и Нацкин. А ето как остават свободни играчите в синьо. Добре, че този път стрелбата на плевенчанин не бе точна. Възможност сега за атака на Фикусота. Амьорков
Пламен Дечев успокоява своите съотборници, за да намери най-доброто продължение на атаката. Мьорков. И ето, че събуди се гиганта на Фикусота. 79 на 81. Дарин Великов по-бърза да вземе прекъсване. Авансът на Плана беше бързо стопен. Нормално е да се вземе това прекъсване сега. Просто отбора на Фикусота обръща играта в своя полза. Има още 8 минути до края на матча, в които се надявам, че двата отбора ще ни предложат най-доброто, на което са способни. Повдигнаха отново адреналина на публиката, момичетата от Денс тима на Фикусота. А до края на срещата остават 7 минути и 40 секунди. Разликата е само 2 точки в полза на плевенчани. И крачки сега на Калин Велчев. Публиката отново е на крака. Техните любимци имат възможност да изравнят, дори да победят в резултата. Даниел Димитров не успява в тази си атака. Той потърси дори лично нарушение. Но Калин Велчев не пропусна за плевенчани. 83 на 79. Георги Младенов поиска съдийско прекъсване, за да завърже връзките на кетовете си. Публиката не пропусна отново да изрази топлите си чувства към него. Дечев на Мьорков. Доста разсеяно държи топката Мьорков. Все пак топка за Фикусота. Дечев. Кошът не се зачита. Лично нарушение на Георги Младенов срещу Дечев. Трето нарушение на Георги. Топката ще бъде вкарана под коша. Знаете вече новите изменения на правилника, които влязоха в сила от тази година. Стремежа си да се унифицират правилниците на NBA и FIBA. Международната федерация прави непрекъснато промени. Сега Даниел Димитров отново беше точен. Излиза начело в преварата на първачите. 38 точки в този момент за него. Георги Младенов изостава само с една. Да видим сега това постепенно нападение на Плама какво ще донесе. Лично нарушение на Нацкин. Това е второто нарушение на състезателя. Възможностите на Плама за отбелязване на кош продължават. Отбора на Фикусота вече има 7 отборни нарушения срещу само 5 на Плама. Велчев. Георги Младенов търси позиция. Успя да се освободи, но пък не бе точен в стрелбата. Възможност Мьорков сега от трите точки. Не успя. Струва ми се, че това беше доста хазартен шут на Мьорков. Пропиля шанса на отбора си да изравни резултата и ето, че Георги Младенов този път не пропусна да си спечели поредното лично нарушение срещу себе си, естествено да застане на линията за изпълнение на наказателни удари. Четвърти фаул на Пламен Дечев. 8-ми фаул за отбора
на Фикусота и възможност за Георги да увеличи актива си. Шест минути остават точно до края на срещата. Георги Младенов не пропуска. 84 на 81. на 81 и отново преднината на Плама е увеличена на 4 точки. Нацкин. Даниел Димитров. И той не успя в желанието си да отбележи от зоната за трите точки. Бързат играчите на Фикусота, а има достатъчно време. Точно тези две стрелби на Мьорков и на Даниел Димитров могат да се окажат решаващи в крайна сметка. Сега, след доста пропуски в подкошието на играчите в синьо, най-после топката е в Дечев. А Мьорков 83 на 85 след този кош на Мьорков. Доста повече пространство оставя на Мьорков. Вутев и това дава възможност на централния нападател на Фикусота да реализира, докато когато Мьорков беше пазен от Петър Петров, който вече е на скамейката. Гиганта на домакините не можеше да намери верния път към коша. Мило Мьорков се разигра през второто полувреме и взе вече 6 борби под коша. Има 14 точки, 13 тяхно увеляване през втората част. А с този кош той изравни резултата малко повече от 4 минути преди края на матча. Нещата стават все по-интересни. Сега отново грешка на Плама. Възможност за домакините да поведат. Не трябва да бързат. Илиян Йорданов напомни за това, че е един от най-добрите реализатори в нашото първенство за миналата година. Кара тройка, извежда отбора с 3 точки напред и мигновено Дарин Великов взима прекъсване. Силни минути за Фикусота. Ако Мьорков продължава така до края на срещата, независимо, че бе неубедителен в първото полувреме, той може да се превърне в герой на матча. Обикновено зрителите помнят този, който се изявява най-силно в последните минути на срещите. Разбира се, не трябва да подценяваме и приноса, който той поне в тези минути дава за своя отбор. Доста се активизира и по двата коша. Естествено, оттам дойде и не само изравняването на резултата, но и предимството вече от 3 точки за Фикусота. 88 на 85. 3 минути и 55 секунди остават до последния съдийски сигнал на този матч. Георги Младенов бързо охлади ентусиазма на публиката в зала Младост. 88 на 88 след тази тройка на Георги. 42 точки за него до този момент. Отново отбора на Фикусота е в атака. С топката е Даниел Димитров. Не успя, иска фаул, но това решава само съдията. Красимир Димитров спечели тази борба. Бърза атака на Плама, 90 на 88 след коша на Калин Велчев, който до този момент има 12 точки. По 4 души от двата отбора са отбелязали 10 и повече точки от началото на срещата. А Мьорков иска топката, получава е. Здраво бутане направиха с Валю Вутев в последните няколко минути. А Мьорков не успява и първата си стрелба, но си овладя топката и да вкара 16-та точка за Любо Мьорков. Валю Вутев продължава да отстъпва на Мьорков и това дава сериозно предимство на Фикусота, тъй като централният нападател в последните
стрелби не пропуска, както сега за пореден път Георги Младенов реализира 3 точки. 93 на 90. Плама води с 3 точки. 2 минути и 26 секунди до края на този матч. Четвърто нарушение на Георги Младенов. Валю Вутев наистина отстъпва на Любомир Амьорков, но той дълго време не игра. Имаше една много неприятна контузия на един от пръстите на ръката си. Беше се срязал много лошо и беше извън строя в продължение на около месец и половина, 2 дори. Така че той постепенно ще навлиза във форма. Един от добрите ни центрове. Бутането между него и Любо Амьорков продължава. Играта под кошовете става все по-силова. Сега Валю Вутев прави третия си фаул. Пламен Дечев ще има възможност да намали разликата на 1 точка, ако успее при двата наказателни удара. Две минути и 9 секунди остават до края на срещата. Все още нищо не е решено. Не се знае кой от двата отбора ще остане непобеден след първите си 2 мача. 16-та точка за Пламен Дечев. И първа за второто полувреме. Разликата е само 1 точка в полза на Плама. Но все пак отбора от Плевен е в атака. Георги Младенов ще потърси начин да се освободи. Ето двойния заслон, за който стана дума, но стана смяна. Сега не успя акцията на Вутев. Нацкин овладя. Добре се включи Нацкин в борбата под коша, второто полувреме особено. Домакините доминират в борбите през втората част. А сега Любо Амьорков извежда отбора с 1 точка напред. И отново точка преднина за Фикусота. 94 на 93, минута и 20 секунди остават до края. Велчев към Георги Младенов. И този път Младенов не успя. Топката е в играчите на Фикусота. Пламен Дечев правилно не бърза. Изчаква се отборниците му да се наредят. Играят по двойки с заслони. Любомир Амьорков отново срещу Валентин Вутев. Сега пас към Даниел Димитров. Той връща на Любомир Амьорков. Негова стрелба. И този път успешна. Пето нарушение на Пламен Дечев. 20 точки за Любомир Амьорков. 45 секунди остават до края на този матч. 96 на 93 за Фикусота. Георги Младенов на линията за изпълнение на наказателни удари. И прекъсване за Борислав Миленков. Георги пропусна, може би, най-важният кош в днешния матч с тази тройка, с този опит за тройка. Да се надяваме, че сега ще бъде точен, за да се поддържи интригата буквално до последните секунди на матча. Публиката сега ще обърне малко повече внимание на момичетата, защото настроението е добро. Отбора води с 3 точки. Хубаво шоу става днес в залата. Да се надяваме, че все повече такива мачове ще има в нашото първенство, за да могат да се върнат зрителите. и 5 точки има Георги Младенов. Възможност да увеличи своя актив и да намали разликата от 3 точки предимство на Фикусота. А до края остават точно 45 секунди. Не пропуска Георги първото изпълнение. 94 са вече точките на неговия отбор. 95
точка преднина за Фикусота и 40 секунди до края. Една смяна в отбора на Фикусота с 15 номер Стефан Радушев. Крачки направи капитана на Фикусота Радушев. 35 секунди преди края на матча шанс за Плама да поведе. Стефан Радушев е капитана на Фикусота. Той за пръв път не се появи на полето, но струва ми се, че може би направи фаталната грешка. Георги Младенов търси начин да... И великолепна игра на Мьорков. Даниел Димитров, 15 секунди до края. Една точка предимство за Фикусота. Пето нарушение на Калин Велчев. Може би този чедър на Любомир Мьорков реши матча. Сега домакините ще имат право и на два наказателни удара. 12 секунди остават до края. Пеньо Нацкин ще изпълни за Фикусота. 12 секунди до края на двубоя. 96 на 95. Една точка предимство за домакините. Играта е спряна, защото отбора на Плама трябва да извърши смяна. На мястото на направилия 5 нарушение Калин Велчев ще влезе Георги Кудрявцев с номер 9. Георги Младенов оспорваше решението на съдиите, но в крайна сметка трябва да напусне играта. Ето е тази смяна, която извършва Дарин Великов. Напуска Калин Велчев. В игра с номер 9 Георги Кудрявцев. 12 секунди остават. Съдбата на матча е в ръцете на Нацкин. Той е точен при първия наказателен удар. Това е първа точка за него, но той много добре се включи в борбата под коша. Сигурно е, че ако Нацкин отбележи и втория наказателен удар, ще търсят тройка играчите на Плама чрез Георги Младенов. Ето е тази стрелба, но не успя Георги. Топка за Фикусота. Последна секунда и победа за Фикусота. 98 на 95. Съдиите са категорични, въпреки протестите на играчите в синьо. Край на този матч. 98 на 95. Втора победа за отбора на Фикусота Шумен след вчерашния успех срещу Химик Видин. Наистина един драматично развил се двубой, в който и двата отбора поемаха водачеството за определени минути, но в крайна сметка залата ликува. Победа за Фикусота Шумен. С това може би трябва да кажем и точките на водещите играчи в този матч. 47 за Георги Младенов, 18 за Хрисимир Димитров и 12 за Калин Велчев от отбора на Плама, а за победителите Даниел Димитров с 38, Любомир Мьорков с 20-19 от тях във втората част решаващ принос за победата. Надявам се, че не сте скучали тази вечер, ако сте били на вълните на Ефир 2. Следващия матч, който ще ви покажем на 12 декември между Славия и Плана Плевен. С това нашето предаване от зала Младост, уважаеми зрители, завърши. Ще продължаваме да се виждаме и занапред по баскетболните терени, да се чуваме за вас от зала Младост.